Get ready with me. То са хубави му. Get ready with me to... Do my makeup. Ау! Стояй, давай. Да, то ще ви говорим така или иначе. Така, първа стъпка. Маскарад. Мълчи. Yes. Чакай сега. Не! Дай флип. Защо го махна? Трябваше да го... Какво ми е на окото? Така се остави. Си грозен. Ти го ще изкориш, които слягат за пари. Не го казах на него, казах го на него. Чувал съм. Ама аз чак си мисля, че ми се аз пак съм. Не, Емиле! Няма да я познаеш. Си слагаш на тебе, Велика. Колко ти оцениха? 5 милиона евро. Правя си говоря до феминизма, тато, брат за брата, като... Едно и 5, поне. Окей, братя. Поне. Пак бяга 4-5 коне поне. Кома гледаш? Те е нова песен. Времето ми губи, ако аз не искам, вероятно има гъби, топ материал, не е спрял да смокира. Това са абсолютно други неща. Нова песен. И това е края. Чао хора, кажете чао.